Хора, аз съм Сашко. Това е първи епизод на Майнкрафт. Тира сервер на мой приятел. Ей, Алекс! Изчакай ме! Добре. Приятел ме направил къща. Лей си роб. Ау! Майка ти стара! Майка ти! Няма излез. Аре бе! Да влезнеш? Да. Добре. Ела, набързо нещо ти кажеш. Ела до мен. Ау! О! Ау! Бъгна. Алекс! Абе. Няма да влизаш. Добре. Не бе, че влизаш, аре. Сега те пускам само. Чакай съм 5 минути да съм отвън. Саши, нема чупи. Аз знам. Довиждаме. Чао! Добре, хора, приятелят ми май ме заряза. Лей си работа. Аз живея в пустинята. Так. Хора, май няма да стане отборно. Ти да умираш, бе, не ми пука. Да те дам ли ме? Ще да не ти ли? Не, ще умра. Ще му убиеш, нали? Да, по най-тъпия начин. С пясък. Ама няма да дойде. Ще направя къщата. Не бе, ще ти пусне. Кажи ми когато ще дойдеш, чули? И че и трябва да умрем. Добре. Ау, гличнах се. Алекс, глич. Аз с зомбите ли съм? Глич. Аре, сарави ме, Саши. Хора, най-големия глич. Само в две блокчета. Няма как да оцелеш. Аре, отворям ти врати. Отваряй си ги сам. Кота. Аре, отварям, идвай. Не искаш отборно. Аре. Зомби! С какво е? Нищо. Дай да ти дам меч. Да ти дам нова брада. Чакай, дай да продължим ми брада. Чисто нова. Shadow Fight! Fight! Получай! Кой го прави? Аз? Мърши! Мърши! Да. Тепем зомби. Тепем грозен зомби. Дето ти идва Ти към... си грозен зомби. Не, тепем грозен зомби, дето ти идва към къщата. Без да идва, не ми пука. И точно към мен го прикара. Грозен зомби! Мен удари! Зомби в къщата! Няма сме отбор. Не беше сме отбора в ли. Марш отвънка! Най-лесно е това, да ми дадеш храната и марш отвънка! Това е роден флеш. Ще убия с брат. Дръж и твоя букучарски. Алекс! Да се побием. Не, винаги ти биеш. Последен път, аре. Последен път да се сбием. Аз съм по-добър. Ето! Ти бати удриш се, но преди да си играл. Не бе, е така, като се биеш, така трябва да се мещиш, така и да удръш, така да се местиш. Ти си много тъп.
Добре, хора, намерих най-странното нещо. Как шугаркейн расте на гравел. Значи аз нямам приятел. Добре. Ту-ту-ру-ту-ту. Сега ще дойде, ще те убия. Да знам, най-лесното нещо е най-гадното. Да те убия своите неща. Help me! Не мога. Ти ме изгодни от къщата. Идвай! Не става, правя си друг. Гледай си работа. Га. Ей, изгоних мой приятел. Само си живея аз там. Нали знаеш, че трябва да си пишем от чат? Ако някои деца гледат, моля ви се, не казвайте нищо. Колко пъти съм тълпи? Колко преброиш? Защо искаш да дойда? Ти ще ме убиеш отново. Събирам дърво. Ела! Виждаш ли ми името? Аз съм зад малката. Че ти прасна една! Ела и ме прасни. Ще изгоним като мокра пикция. Виждам ти името. Ела? Бат якото. Смисъл, вече върно дърво. Защо го тарантула? Защото и сега идва тарантулата. А ти афака ли си? Не съм афака. Мръдам. Да те убия? Ела, бичес! Не! Ти ме изгони от сървъра! Искам си нещата! Какви неща? Аз имах само дърво! Не бе, моите... Искам си моите неща. Аз нищо не съм ти взел. Добре. Като умря ме изгони от сървъра. Да, с моята не факам пая. Аре бе! Аз ли те бия? Не, паяк. Ако ти загинеш, ще взимам нещата. Няма много неща. Дай ми ги тогава. Хора, най-странното нещо. Мога да ловиш всичко с въдица. Да. Един път да лових въдица с въдица. И после лови. И съм ловил... Я ме лови мене. Не е по-добре. Айде. Имам една идея. Ама не те привличам. Не можеш. Да, не мога да те хвана. Там е са натисни да ме дръпне. Стига да е, остави ме. Аз лова риба. Та хора, това клипче ще е някъде най-много 15 минути. Няма да ти даде да го правиш. Най-много. И знам. Искаш ли тук си направим такова за ловен? Това аз тук си ловим. Не бе, но направим нещо такова като за... Айде ти рибка. Аз ще направя тук. Искаш ли да ти направя какво? Аре, една там къща ще е твоя. Искаш ли? Не, ти си направи. Ако искаш дори втори етаж. Но точно аз това ще правя сега. Добраво. Кирката ми трябва. Аз мислям, че ще играеш с кирката. Аз не съм читър като теб. Ще имам да игра. Добре, хора, чакаме. Чакаме. Дано да не се лови нищо. Все пак това няма да е моя храна. Аз мога да се ловя пак. Имаш ли вече въдица?
Ама мога да си направя. На мене ли е пайжина? Fuck you, нямам пайжина. Аз си взех. Аз убих един пая. Аз убих пая. Абе, не, аз когато те убих един пая. Ще дойде. Тя е огромното зомби! Тя зомбите, значи какво правят уния новите зомби? Алекс, при чудовищата идва крипър. Кое? Идва крипър. Към тебе? Мгм. Скелет! Пукай се, няма да спасявам. Бийте сам. И с какво? С пръчка? Идвам, бе. Къде отиде? Аз съм се запудил в гората. Изобщо не съм близко до вода. Чува ли нещо? Намерих. Бам! На крипъра. Ела, ела! По-важно беше да намериш крипъра. Няма клип. Какво? Ама има мина. Чакай да ти намерим името. Намерихте. Алекс, къде отиде? Аре бе! Аз съм дървесен човек. Оф, чао. Идем да си направим къща някъде. Добре, аз отивам да си взема айрон и си плюя робот. Намерих айрон. Много лесно и това. Едно айрон кеф като дърта циган. Имаш ли храна? Да, що? Какво имаш? Сам биш. Само едно ли? Две. Имаш някаква друга храна? Мутирало дърво. Може ли да рубаш дърво? Ще опитам да си намерим храна. Имаме на пилеш. Яш си го. Търся вода аз. Има прасет. Аз търся вода, не прасет. Аз имам 2 пържоли. Аз имам... Намерих вода! Да ловиш риба ли? Да. Да дам ли храна? Имам. Добре, това доста. Пак краво. Чакай! Тук много неща няма, се убият, ама айде. О, това трябва да го махнеш. Джероди. Алекс, спешно нуждата храна! Плизи, роботът, нямам храна, вече изядох я. Амам. Хора, скоро умирам. Да правете погребение за мен. Ще умрем от глад. Бати хейтъра си. Аз имам много неща, пак викам надолу. Добре хора, това клипче скоро свършва. Ако ти не свършиш живота. Добре хора, нещо на рибка и се връщам. Никой не гледа. Добре хора, аз тръгвам към къщата и това ще е края на епизода. Коя къща, бе? Моята. Имаш си къща, ла. Те потрешна ли с брадва? Не благодаря. Ако не ми я даваш. Не, точно обратното ще направя. Не мога да тичам! Аз си имам тук. Аз не мога да тичам. Кефа се. Храна! Имаш ли оръжие? Никакви, но намерих 2 ябълки. Алекс, ти ли си цепил дърво? Спасил си ми живота. Защото имаше 2 ябълки. Къде беше моята дупка? Ти в дупка ли, че живееш? Дупка живеех. Забрих коя. Следващия епизод ще е след 5 минути. Едва ли. Добре хора, чао.